Благодаря, Деси. В студиото вече е професор Андрей Чорбанов, заместник-председател на парламента от Има такъв народ. Здравейте. Здравейте. Вече с охрана, с кола служебна ли идвате на работа? Любопитно ми е. Човек става много важен, вероятно, като стане заместник-председател. Не, аз отказах от колата и охраната. Защо? Продължавам да смятам, че съм нормален български гражданин, който... Но това не е ли задължително? Не се он не изисква ли да ги... Изисква го, освен ако не подпишете декларация, че се отказвате от всичко това. Аз силно се надявам, че институционалната промяна в моето положение няма по никакъв начин да промени ритъмът ми на живот, така че не смятам, че необходимо. Как дойдох тук сега? Пеша дойдох. Добре. Друга тема, която според мен е много важна. Днес стана ясно и лидера на партията Слави Трифонов обяви, че на практика има провал с референдума. Събрали сте 140 и няколко хиляди подписа, което е много малко, за да може да бъде той легитимен. Какъв извод? Вие ли не се справихте? Или хората просто не искат президентска република? Какъв е вашия отговор? Простичко е. Резултатът, разбира се, че леко разочароваш, но не обезкуражаваш в никакъв случай. Много политици обичат да говорят от името на народа, когато представляват, но като че ли много се страхуват да запитат директно народа за въпроси, които пряко касаят бита на хората. Именно за това ние ще настояваме и ще се борим за упражняването на пряка демокрация, което всъщност беше и въпроса на този референдум, и смятаме, че закона за референдумите в никакъв случай не показва реалното отношение на хората към властта. Вероятно, ще искате с по-малко подписи да става. Точно така. Знаете ли как звучи? Ние се провалихме, но успяхме да съберем подписи. Хората нямат интерес към тази тема. И понеже така се случи, дайте сега с 50 хиляди подписа да правим референдум, за каквото ни хрумне. Не е точно така, защото въпросът за референдума беше изключително изкривен от много политици. Поставяха се въпроси, че едва ли не искаме нещо противоконституционно да се случи. А всъщност това е единственото, което ние искахме, да бъдат запитани гражданите какво смятат, че е най-добре за развитието на тяхната страна. Иначе казано, всеки един референдум е пряк един въпрос, на който трябва да се отговори. Но малкият брой подписи не ви ли показва отношението, че хората. Тази тема не ги вълнува и това е своеобразно не. От една страна това беше резултат на много тежката кампания срещу този референдум, защото действително в най-различни медии, всякакъв тип хора, като най-вече позиция в обществото, се изсипаха да обясняват, че това не трябва да представлява интерес за гражданите, като че ли гражданите, много от тях се оплашиха да упражнят това си право на мнение по въпроса за референдума. Но така или иначе, аз отново казвам, не смятам, че това е обезкуражаващо, а трябва да се работи в тази насока. В каква насока? Да има референдум? Да, има референдум и по принцип да има възможност за повече въпроси да бъдат запитвани гражданите, дори не става дума за този конкретен случай. Смятам, че доколкото повече пряката демокрация или иначе казано директното запитване до гражданите бъде възможно, като форми начин, толкова по-добре би било по отношение най-вече на това да се чуе какво гражданите мислят за поведението на политиците. Ние често представляваме своите хора в теми, в които смятаме, че хората не са компетентни, но във всички развити държави властта в много по-голяма степен се доверява пряко на това какво хората мислят. Върнахте се отново във властта след кратък престой извън. Как изглежда властта сега? Това е първата власт в страната, парламентарна република сме. Така е. Как изглежда тази първа власт днес, с днешна дата? И различава ли се от тази, в която бяхте предния път? Аз мисля, че категорично се различава. По-скоро съм склонен да гледам така умерено оптимистично към това, което се случва, като че ли партиите в много по-голяма степен са готови на диалог, най-малкото диалог. Това беше първото нещо, което липсваше. Наличието на диалог между партиите би могло в много по-голяма степен да изведе на преден план необходимостта да се решават конкретни задачи. Ние като страна сме поставени пред изключително тежки решения, които трябва да вземем. Губиме милиарди от липсата на ратификация на редица закони, приемането на закони, които биха дали възможност да използваме парите от плана за възстановяване и развитие и много такива допълнителни фактори, които категорично пречат, а бъдещия бюджет в много голяма степен и това, дали е възможен малък или голям дефицит, се дължи в много голяма степен, като че ли на това, доколко тези закони ще бъдат ефицирани, доколко ще си получим парите от Европа, които ни се полагат като по право, като страна членка. Има ли някаква
поука от властта, която сте си взели, заради която не попаднахте в предния парламент. Знаете, за Има такъв народ се говори като за ненадежден съюзник. Човек, който участва в управлението и всеки момент може да го свали и го свали на практика. Някакъв така политическа формация, която не е много сигурен партньор. Мислите ли, че това е справедливо към вас? Не е справедливо и ние смятаме, че го доказахме и в миналия период, но и сега те първо ще го доказваме. Някакси идеята, че сме свалили управлението поради конюнктурни причини, звучи като това да заловите своя партньор в живота в някаква извънбрачна връзка, но да продължавате да стоите там заради децата. Това е доста популярно като мислене. Никакъв случай не искаме да изглеждаме под този начин, но това, което взехме като поука, е в най-голяма степен това, че не трябва да се доверяваме само на добрите намерения. Ние имахме страшно добри намерения, направихме компромиси, които мислихме, че ще бъдат в полза на тази коалиция, в полза на управлението, в полза на добрите неща, които трябва да се случват и бяхме страшно разочаровани, но ние се надявахме, че хората ще оценят тези компромиси. Като че ли не се прие това така пряко, директно от населението и те приеха, че несъгласието с процесите, които протичаха и неспазването на договорките, които имахме предварително, някак си трябва да бъдат заобиколени. Така че липсата на доверие между партньорите в една коалиция може да изиграе много лоша шега. Именно обаче вие имате проблеми с, така да кажа, с себе си, с собствените си членове. Едните отидоха към Продължаваме промяната. Добре, тях не ги харесвате, имате подозрения. Други обаче, знакови лица, както биха казали мнозина, направиха своя партия. Ива Митева и Каримански. Този имате проблем вътре в групата, в партията си. За какво най-много спорите? За какво не се разбирате? Ние бяхме млада, още сме млада организация, в която сформирайки се идваха хора с всякакви интереси и хора с най-разнообразни цели. Разбира се, времето показва кой какви цели имал, кой от какво се е вълнувал и в много голяма степен доколко участието му в партията е споделяне на идеи или пък е било трамплин за някакво административно развитие. Смея да кажа, че огромна част от тези хора, които се отцепиха от нас, някак си като че ли не продължиха да съществуват самостоятелно, а пък за други смея да твърда, че може би още малко ще продължават да бъдат такива. Не, че искам така да звуча по някакъв начин реваншистки, но оставането на основното ядро на хората, които останаха твърди зад позициите, които са имали, като че ли даде стимул на хората да разберат, че идеята да бъдем във властта на всяка цена не е вярна. Именно за това ние доброволно се отказахме от властта, ние доброволно излязохме от парламента, за да можем да излезем с нови редици, с хората, които защитават тези идеи, а не на всяка цена да смятаме, че всяко едно лице, което било популярно, благодарение, разбира се, отново на присъщието си в Има такъв народ, трябва да бъде запазен. Вие сега сте заместник-председател на парламента и депутат. Как разговаряте с тези свои колеги, които бяха част от Има такъв народ, но сега са, да речем, Продължаваме промяна? Честно ще отговоря, не разговарям с тези хора. Аз съм възпитан човек, доста вежлив, не влизам в конфронтации на всяка цена, но не смятам, че има какво да си кажа с тези хора. Хладно мълчание. Да. Това е отношението ви. Смятате, точно, че те не са прави и че са ви предали под някаква форма. Точно така. А ако ви попитат нещо, пак с хладно мълчание ще ги отминете. Ами за момента не са ни запитали нищо. Аз не смятам, че има нещо, което те могат да ни запитат. Разбира се, аз смятам, че всяка личност има право на своя свободен избор, но пък от друга страна аз имам правото да не се съглася с този избор. Вие гласувахте за Росен Желязков за председател на парламента с мотива, че първата политическа формация трябва да избере председател на парламента, трябва да излъчи, трябва да посочи и той да бъде избран. Точно така. Възгледа може да го екстраполираме същия възглед към първия мандат. На ГЕРБ се полага първия мандат и се полага да представи правителство. Ако ГЕРБ се реши на тази крачка, тъй като са първа политическа сила, ще подкрепите ли кабинет на ГЕРБ? Ние бихме подкрепили, изобщо принципно говоря, кабинет, в който ясно ще
бъде ясна каква е политическата воля за решаване на проблеми. В никакъв случай няма да правим коментар преди да видим кои хора ще бъдат предложени, но независимо ли става дума за първи или за втория мандат, за нас е много важно политическите лица да бъдат на по-задна линия и да не бъде задължително на всяка цена упражняването на партийна политика. Много по-важно е експертите, които ще вземат длъжностите в този кабинет, да бъдат достатъчно компетентни, за да решат тези изключително сериозни проблеми, от които имаме нужда като държава. Защото липсата на експертност в много голяма степен, или пък нека да кажем поява на лоша експертност, държавата да стигне до такива тежки дефицити, да има толкова погрешна икономическа политика в последните две години. Тоест, този път принципа, първата, най-голямата политическа формация, има право на председател, не важи за има право на правителство. Разбира се. Докато председател има конкретни функции в парламента, които в никакъв случай не са властови като упражняване на властта, а по-скоро в много по-голяма степен представителни такива, то вече с конкретното упражняване на властта е нещо доста по-различно. Искахте да изчегъртате ГЕРБ, такъв е термина, който използвахте, такъв е глагола, който използвахте, именно вие от Има такъв народ. Бихте ли подкрепили кабинет на ГЕРБ сега, след като не успяхте да го изчегъртате? Отново ще кажа, предварително няма как да направя заявка за нещо такова, но ние това... Но не го изключвате, добре, така да попитам. Да, може би, но така или иначе това, което ние искаме да изчегъртаме, това е целият менталитет, който беше наслоен в последните 12 години по отношение на взаимоотношенията в обществото, в зависимостите, икономическите такива най-вече. Тази форма на управление, тази форма на упражняване на власт спрямо, ако щете, големите компании и спрямо големите работодатели. Това трябва да бъде прекратено и най-важното е това като политика да бъде махнато. На финала на разговора сега ще погледнем към резултатите. Помолихме нашите зрители да оценят, ще има ли положителен резултат от срещата, лидерската среща между ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България. Очевидно, хората не очакват положителен резултат. Вижда се 47,4. И вие ли сте песимист за тази лидерска среща? Аз като че ли съм малко по-умерен оптимист, защото силно се надявам, че първата и втората големите политически сили в резултат на последните избори ще, от една страна, ще намерят форма за управление и правителство. Разбира се, на нас ни е ясно, че няма как да сме съгласни с всички политики на това правителство и затова ние ще бъдем разумна опозиция, но в всички случаи много по-важно е държавата да има правителство, което да решава всички належащи проблеми. Благодаря за този разговор, професор Чорбанов. А Лице в лице продължава след много кратките реклами. Следва разговор за подозрението на Делян Добрев, че през Българска банка се перат пари на руски олигарси.